Oh,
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 Святий Духе, Господи, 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 Господи
Oh God.
Богородице чи Богородице. Ти си покорил всички ангели, подръгоценно всички твари. Ти си помощница на обидените, надежда на безнадеждите, застъпница на бедните, отеха на скърбите, кърмителка на гладните, одежда на болните, изцеление на болните, спасение на грешните, помощ и защита на всички християни. О, всемилостива Дева Богородице и Владичице, с Твоята милост спаси и помилуй благочестивия Христолюбив български народ. Спаси Богородице и помилуй Твоите раби, Светейшия български патриарх Неофим, Светия наш синод, високопреосвещените митрополити и преосвещени епископи и целият свещенически, диаконски и монашески чин, правителството, военачалниците, градоначалниците, Христолюбивото воинство и всички православни християни и защитниче своя честен покров. И измоли Владичице, въплотилия се без семена от Тебе, Христос Бог наш, да ни препаши със своята сила от Троица и сте видимите и видими наши врагове. О, всемилостива Владичице Богородице, издегни от дълбочината на прехвени, избави от глад, мор, земетръси на водмени, от огън и меч, от нашествие на Богородице и от междуособици, от внезапна смърт, от вражеско нападение, от ръконосните трове, от смъртоносна язва и от всяко зло. Дай, Владичице, мир и здраве на Твоите раби, на всички православни християни и просвети им ума и сърдечните очи, за да се спасят. Удостои нас Твоите грешки раби, царството на Твоя Син, нашия Христос Бог, защото е благословение и прославя на Неговата сила, заедно с безначалния Негов Отец и през Светия Духа и живоотрящия Бог, сега и всякога и во веки веков. Майката на св. Йоан Кръстител.
изричайки тези думи, Светата Елисавета сякаш първа облажи и прослави Светата Богородица, но не сама и не от себе си, а както пише Светият Евангелист, изпълвайки се със Светия Дух. А Светата Богородица, тази, която счете себе си за най-недостойната Божия рабиня, но предаде себе си изцяло на Божията воля, при думите на Светата Елисавета каза: «Душата ми величае Господа и духът ми се зарадва в Бога Спасителя мой, задето Той милостно погледна унизеността на рабинята си. Ето от сега ще ме облажават всички родове, задето силният ми стори велико нещо и свято е името му». През всичките християнски векове Света Богородица е била почитана от вярващите с голяма ревност и богомъдрие. Всички вярващи са търсили нейната закрила и майчинска помощ. Още в апостолско време Светата Дева е била търчена като майка на Спасителя на света и велика съкровищница на Божията благодат. Осенена от Светия Дух, заченала своя Божествен Син в пречистата си и предивна отрова, тя го е носила с обич и с възхвала към Бога, който я направи по този начин благословена между жените. Тя почувствала в отробата си първите тръпки на онзи, който щеше да стане Христос, свишен, спасител на човечеството и бе избрана от Бога за най-великото негово дело на любовта към хората, да стане майка на Божия Син, Спасителя на света. Светата Богородица приема молитвите на всички вярващи и ги принася пред престола на Божието величие. Тя се отзовава на всякакви скръпи, винаги когато бъде призовавана молитвено. Нейната майчинска обич е винаги насочена към вярващите. Всички, които са търсили нейната закрила, са получили утешение в скърбите си. И те знаят това, и поради това пристъпват с молитва и упование към Божията майка. На Божията майка през всички векове Святата Църква е раздавала похвала и е възнасяла молитви. Затова свидетелствуват и многобройните акафисти, канони, служби, съставени в нейна чест, многобройните храмове и манастири, посетени на Святата Дева, в знак на особено уважение и почит от страна на вярващите към нея. Парахиса или иначе казва молебният канон към Пресвятата Богородица се състои от молитвени изношения за измолване на отеха и разумение. Той трябва да се чете по време на изключение, по възсърчение, помиление или болест. Този парахис се чете по специален начин и през тези две седмици на Богородичния пост от 1 до 14 август, до преди самият празник Успение на Богородица или възнасяне на небето на Пресвятата Дева, като централната тема на тази служба е прошението «Пресвята Богородица, спаси нас». Ако имате проблем или нещо ви тежи на душата и ако ви е духовно тежко и не сте в мир със себе си или другите, трябва да дойдете в църквата по време на първите 15 дни на август, за да изпросите застъпничеството на Божията майка. И дори ако ви е провървяло и ако сте от малкото хора в света, които са в мир със себе си и с Бога, пак трябва да дойдете на тези служби, за да благодарите на Бога и на Неговата пребожена майка за благословенията, които те са подали на вас и на вашите семейства. Не позволявайте на леността и апатията да станат причина да пропуснете това голямо благословение и вдъхновение, което църквата ни дарява. Позволете на мира и светостта, които може да ви даде само Божията майка, да влязат във вашия живот. Да отложим всички земни грижи и нека през тези 15 дни наистина да участваме с пост в молитвения живот на църквата, така че да можем да вкусим и да видим колко благ всъщност е Господ и да можем в пълнота да изпитаме това духовно благословение, което ни дава църквата в това свято време. Блажени са тези, обаче, които Бог ще намери бодърстващи.
Елате да се помолим на Божията Майка и с църквата да спечелим спасение за душите ни по молитвите и нейното застъпничество. Спасването на поста в пълния смисъл на тази дума, чрез въздържание от храна, лоши помисли, действия и желания, му дава пълнота. Намаляването на свободното време и на другите дейности, които ни обгрижват и които така ни затрудняват, освобождава повече време за молитва и за размисъл, за тази, която ни е дала Христос и е станала първи и най-голям пример за подражание. Когато размишляваме за нея и за несравнимият и с нищо живот, виждаме пример за истинско християнство. Така че когато постим, съзерцавайки живота й, ние се готвим да живеем така, че да й подражаваме. Това е и целта на Богородичния пост. Нека възлюбени Господа, брати и сестри, да следваме гласа на Святата Църква и нека да търсим помощта на Божията Майка и да възнасяме нашите молитвени славословия към нея с твърда убеденост, че тя ще ни помогне чрез Божествената сила на Своя Син, нашия Господ Иисус Христос. Лек и спасителен пост пожелавам всички. Амин.